Преди време създадох едни обици с пеперуди. Тогава се продаваха изненадващо много. Хората ги припознаха и аз ги припознах като нещо много мое. После се случи една ситуация, която ме накара да се свия. Не обичам да я разказвам и не искам да давам имена на неща, които вече не са част от моя път. Само ще кажа това. Понякога някой може да се опита да застане много близо до твоята идея. Толкова близо, че за момент ти самата започваш да се чудиш дали имаш право да продължиш. И аз направих точно това. Спрях да показвам тези обици. Не защото не ги обичах вече, а защото за кратко позволих на една чужда история да заглуши моята. Истината е, че това беше моята грешка. Тези пеперуди не принадлежат на един период. Те принадлежат на мен, на начина, по който създавам, на ръцете ми, на усещането ми за нежност и форма. И днес, докато ги правя отново, си давам сметка за нещо много просто. Идеите могат да бъдат повтаряни. Формите също. Но енергията, с която създаваш, не се копира. Затова си позволявам да ги върна тихо, без обяснения, без доказване, просто като нещо мое. Ако желаеш да разгледаш обици Елса с естествени перли и пеперутки от седев в различни цветове, можеш да разгледаш сайтът ми moody-shop.com и да си направиш един такъв красив подарък. Чао!